Здравейте хора, казвам се Иво, на 25 години съм от Стара Загора и в момента работя като главен пицар и готвач топла кухня в малък италиански ресторант в Слънчев бряг. И обмислям да правя влог канал, в който да качвам веднъж седмично клипове, в които са свързани с живота в кухнята, забавни моменти в нея. И това е главно това. Отделно през свободното си време ходя карам джетове понякога, много обичам морето и обмислям да качвам клипове свързани с това също. И да, в бъдеще обмислям да правя клипчета с пътувания и каквото стане, идеята е да се забавляваме, нали? Няма моля да се абонирате за канала ми. Все пак благодаря да го направите, но решението се е напълно ваше. Аз това го правя за забавление. И така, нека продължим нататък. Принципно силно обмислях днеска да не снимам да бъде само интро, но Диди ми се очаква толкова хубав, защото не е почивен ден. И имам готин план за него. Нищо, че днеска е студено, принципно трябва да е топло, ама сега задуха много гаден вятър. Така че, това е грозно чудо тук. Трябва да го сгубя, защото да, е много досадно. 2000 years later. Да, става дума. Странно е. Грозното в него е това дългото коремило, което на нищо не мяза. Много тъпо са го измислили. Може самата рамата я направят малко по... и ще да изглежда по-яко. Така, здравейте отново хора и приятната изненада дойде. Така че правим видео с джетове, защото това ми е най-любимото нещо на света и ми доставя най-голямото удоволствие някога. Така че запретаме ръкаве и нека покараме. Надявам се всичко да е добре и сега да снимаме. Искам да се извиня предварително за края на видеото, че свърши толкова тъпо. Просто ми падна батерията на камерата и да, много тъпо беше. Накратко благодаря ви, че много го гледахте и до нови срещи. И ще гледам да наблегна повече на обработката и ако правя видео да е едно определено нещо, да не са много неща. Така че, да, довиждане.